За днес бе планирано редовно заседание на Общинския съвет във Видин. В дневния ред на форума бяха включени 42 точки. То обаче не се състоя поради липса на кворум, тъй като в залата от общо 33 общински съветници се явиха само 16, което е по-малко от половината. Реакцията на председателя на местния парламент Геннади Велков и кмета на общината Цветан Ценков вижте в следващите минути. Искам да се обърна към видинските граждани, към видинските фирми, към хората по селата, към хората в града. Ще извада списъка, за да е ясно кои не са присъствали на днешното заседание, заради кои няма да се случи никакви ремонти на уличната пътна мрежа в общината, заради кои няма да минат пуповете на фирмите и няма да могат да започнат своята дейност или да продължат по начина, по който искат, и кои по всякакъв начин пречат на общината да се развива, смятайки, че по този начин пречат на сегашния кмет за евентуален втори мандат. Никога не съм допускал, че хора могат да са съгласни да взриват града, да му нанесат невероятни щети, само за да попречат на кмета на кампанията. Всъщност те направиха огромна услуга, защото от тук нататък нашата кампания ще бъде само като показваме по селата, защо няма да се случат ремонтите и в града. Няма да се случат за едни хора, които нямат собствено мнение, които за 4 години нищо не научиха, но пък са по силно влияние на определени други хора и заради които не дойдоха на днешната сесия. Още веднъж ви благодаря, че сте тук. Това показва достойно поведение на хора, които се милеят за собствения град и за собствената община. Няма да напомням каква клетва са полагали тези, които не дойдоха. Може би по-скоро те трябва да се кълнат, да не вредят, защото те в момента ужасно много вредят на общината и на града. Провалянето на тая среща, която трябваше да даде възможност ние да гласуваме, примерно, едно нормално дарение за нашия световен шампион Йоана Георгиева, която е гордост за Видин, няма да може да се осъществи. На тая сесия щех да вкарам задължително отново да гледаме капиталовите разходи, които ние сега много подробно, всичко, което е заложено, ще го разлепиме по селата с списъка на всички тези недостойни наши общински съветници, които нашите съграждани са избрали, за да се черват те при тях, когато отидат да искат доверието на хората, да разберат, че така не може да се вреди. Тук виждам един достоен човек, видинчанин, който искаше да дарят техната организация една улица, за да могат да се отпушат техните бизнес начинания в Западна индустриална зона. И това днеска няма да мине. И аз ви питам, след като Видин 30 и повече години пропадаш, след като от Видин беха изгонени, отнети над 25 държавни институции, това са над 1000 работни места. Благодарение на ГЕРБ. След като аз станах кмет и с този екип, който е в тая зала, ние показахме, че Видин може да бъде различен. И в културно отношение правим най-добрите културни календари, и с европроектите, това, което виждате, че се случва и хората го оценяват, особено тези, които са наши гости, и стигнем до инфраструктурата, до работата във всяко едно населено место. Нашия екип, не аз като кмет, нашия екип даде възможност парите от капиталовите да влизат във всяко населено место. От град Дунавци до Долни Бушнак. И това тази година, 23-та, няма да се случи. Искам тези хора да искат вашето доверие, уважаеми съграждани. Аз твърда като кмет, че това беше най-успешният мандат от последните 30 години. Без да има излишна политиканщина. Аз се опитах да обедина с господин Геннади Велков и групата на ГЕРБ и направихме първото национално споразумение, което даде глътка въздух на видинчани и на нашия регион. И тогава станах мръсен гербер.
включително на такива хора, които в момента ги няма в залата. Така че, искам да кажа следното нещо. Провалянето на тази общинска сесия само би следвало да отвори очите на нашите съграждани. И когато тези хора, които работят и не обичат Видин, срещу града ни, нека да получат техното доверие. Аз и моя екип и всички ние ще се бориме за бъдещето на нашия град. Те не могат да ни спрат, каквото и да правят. Благодаря ви.